Дълбока яма се отвори на улица Мативир в Русе. По-скоро става дума за междублоково пространство, което се използва за паркинг. Проблемът е, че теренът е подкопан отдолу и не се знае до кога ще издържи в това състояние и дали няма да продължи да се сляга. Отворът на дупката е 20 см в диаметър. Не това обаче е притеснителното. Ето тази пръчка е дълга поне 1 метър. И сега ще бръкна вътре в дупката, да видя докъде ще стигне. Цялата влиза вътре. Както се вижда, и не се знае докъде може да стигне. А в непосредствена близост има сграда на жилфонд. Хората предполагат, че мястото, където е дупката, може да е било някога септична яма или пък да е станала някаква ВИК авария в дълбочина, която да е компрометирала льосовата почва. Веднага сигнализирахме в общината за проблема. Съместник кметът по комунални дейности Свилен Иванов обеща да прати екип, за да направи проверка за причините за пропадането и да се вземат мерки за ремонт на участъка.